Имаш ли усещането, че понякога емоциите те блокират, дори когато знаеш какво трябва да направиш? Колко често си казваш: знам, че мога да се справя, но не мога да изляза от това състояние? Спомням си една клиентка, жена с успешна кариера, стабилно семейство, добри навици. И въпреки това живееше в постоянно напрежение и определено не вярваше, че ТЕС може да й помогне. Но когато избра да го прилага редовно, нещата започнаха да се променят. Още на втората сесия тя ми каза: за първи път от месеци се почувствах себе си. Все едно тялото ми и умът ми говорят на един език. И това не е магия или ала-бала, просто ясен протокол, който й помогна да освободи скритото напрежение и да си върне контрола върху живота и тялото си. Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и преподавател по ТЕС. Помагам на активните и заети хора като теб да си върнат спокойствието, да спят по-добре и да постигат повече. Нека ти разкажа какво е ТЕС накратко. ТЕС или техниките за емоционална свобода са метод, който съчетава елементи от съвременната когнитивна терапия и акупунктурата, но без игли. Чрез нежно потупване по определени точки от тялото, докато изговаряш конкретни емоции, мисли, проблеми или фрази, изпращаш сигнал към нервната система и фасцията, който помага за успокояване, намаляване на интензивността на емоцията и възстановяване на вътрешния баланс. Защо този курс по ТЕС е различен и важен? В свят, в който всеки търси начини да се справи с стреса, тревожността, претоварването и усещането за заседналост, ТЕС е един от малките методи, който можеш да използваш самостоятелно, веднага, без допълнителни ресурси, тогава, когато имаш нужда от него. Методът е бърз, мек и дълбок. Само 10 минути работа често водят до осезаема промяна в състоянието на тялото, в начина на мислене, в реакциите, в емоциите. Това го прави идеален както за самопомощ, така и за терапевтична работа от специалисти в различни сфери на терапията. Курсът "Изкуството на емоционалната свобода" е много повече от обучение. То е опит и преживяване. Ще изпробваш техниките на практика. Ще видиш как реагира твоето тяло. Ще чуеш историите на други хора. Ще започнеш да изграждаш вътрешна увереност, че можеш да се справиш с напрежението, когато то възникне. Не след дни, не след години, не на следващата сесия, а в момента, когато то се появи. Ако си терапевт, коуч, консултант или просто човек, който работи с хора, ще получиш инструмент, който е лесен за интеграция и дава на клиентите усещане за сила и самостоятелност. Нещо безценно в работата. Това е безценно наистина в нашата терапевтична и подкрепеща практика. Това ни отличава от другите. В този курс няма да откриеш просто какво е ТЕС. Ще се научиш да го използваш ефективно, с внимание към езика, към индивидуалността на човека, който седи срещу теб, към реалните ситуации, с които се сблъскваме в живота. И ще ти издам, че това е само началото. След курса ще искаш да научиш много повече. Какви са практическите ползи от обучението по ТЕС за теб? Създадох курса "Изкуството на емоционалната свобода" с ТЕС, с намерението, че по време на него няма да бъдеш просто един слушател, ще бъдеш активен участник. Целият формат е направен така, че да те въвлече активно да тестваш ТЕС. Това са повече от 48 техники, още в момента. И да си тръгнеш с умения, които можеш да приложиш веднага. Ще работим в малка група. Обучението е организирано за ограничен брой на участници, за да можем да осигурим внимание, персонален подход и качествена обратна връзка. Така ще имаш времето и сигурността, че можеш спокойно да споделяш, да изпробваш и да се учиш от останалите. Какво липсва на много други курсове, а ще го откриеш тук. Не е тайна, че демонстрацията плюс упражненията са равни на реалния опит. Реалните демонстрации с участници, които протичат под формата на упражнения по двойки и в група, ще ти дадат добра практическа основа. Ето и какви умения ще създадеш
по време на курса "Изкуството на емоционалната свобода с тест". Ще можеш да създаваш свои собствени тест формули. Ще можеш да използваш точния език при работа с различни емоции и ситуации. Ще можеш да адаптираш техниките към различни теми: тревожност, стрес, напрежение, безсъние, соматични оплаквания или това, от което твоите клиенти имат нужда. Курсът ще ти даде увереност, а не просто информация. Много от участниците в предишни издания са ми споделяли, че за пръв път имат увереност, че могат да се справят сами със своите емоции, със своите стресови моменти, с тревогите или натрупванията от ежедневието. Защо да се включиш? Ако усещаш, че си на прага на промяна, този курс ще ти даде нужния инструмент, за да я реализираш на практика. Запиши се, ако искаш да се научиш как да помагаш по-добре на себе си, на семейството си, на клиентите. Не чакай перфектния момент. Емоционалната свобода започва с едно решение. Направи го сега. Под видеото ще откриеш линк към пълното описание на курса и как да се включиш в него. Очаквате и няколко бонуса и допълнителни предложения. Чакам те в курса!